Второ експозиционно ниво обхваща периода от края на 7-то хилядолетие преди Христа. Представя бронзовата и желязната епоха, превръщането на Тракия в римска провинция през първи век, римският град Августа Траяна, върху чието руини е съвременна Стара Загора. Праисторическият период е представен чрез експонати, отразяващи икономиката, културата и духовния мир на най-древните обитатели на нашите земи. Керамични съдове с различна окраса, работени на ръка и на гранчарско колело, майсторски изработени сечива, култови фигурки, разнообразни накити. В началото на първото хилядолетие преди Христа, племената, населяващи Тракия, познават вече металургията. Древнотракийските племена се занимават както с обработката на земята, така и с различни занаяти – гранчарство, каменоделство, зидарство, металообработване и други. Богато украсените подмогилни гробници и намерените в тях разнообразни и скъпоценни гробни дарове разкриват вкуса на тракийската аристокрация – и завидното майсторство на местните строители, живописци и скулптори. В началото на 5 век преди Христа се появява първата държава на траките – Одриското царство. В неговата територия попада и района на днешна Стара Загора. През 46-та година самостоятелността на Тракийското царство е ликвидирана и Тракия е превърната в римска провинция. Августа Траян е създадена след успешните дакийски войни на император Траян през 106-107 година. Истинското му изграждане започва при император Марк Аврели, близо 60 години по-късно. Тогава е построена първата крепостна стена на града, трасирани са улиците, формират се кварталите, започва изграждането на значими обществени постройки. Августа Траян получава правото да сече собствени монети по времето на управлението на император Марк Аврели и неговия брат Луций Вер. Августа Траян е един от големите търговски центрове в провинция Тракия. Градът и регионът се отличават с интензивно развитие на голям брой занаяти и различни жанрове изкуства. В експозицията са представени многобройни и изящни произведения на тези антични майстори. Бронзов шлем маска, бронзово колело с подвизите на Херакъл, самарцки меч с златни апликации, накити и други. През 2-3 век Августа Траяна е между най-изявените средища на духовния живот в обширната провинция Тракия. В града има театър, в който се представят мими и пантомими. Действа гимназион, известен под името Севериански, който е главен спортен, учебно-възпитателен и интелектуален център на града. Некрополът на Августа Траяна е най-добре проучения сред некрополите в римските градове в днешните български земи.